Бетонът не е само цимент и вода. Това е занаят, прецизност и технология. И грешките при него не прощават. Колко пъти си виждал пукнат бетон? Неравности, събиращ се вода и наклон, който тръгва навсякъде, но не и където трябва. Това не само разваля визията, това означава проблеми всеки ден. С отводняване, безопасност и издръжливост. Много хора казват: ще извикам майстори от квартала и ще е ефтино. Или ще налея малко бетон, колко пък сложно да е. Реалността ли? Ефтиният бетон излиза скъпо, а когато се налее веднъж, връщане назад няма. Точно за това ние от Николов Бетон правим нещата както трябва още от първия път. Шлайфан бетон, идеално равен и устойчив. Штампован бетон, за ефективна визия без компромис в здравината. Драскан бетон, за външни площи с отлично сцепление. Прецизно наливане с правилен наклон, така че водата да оттича, а не да остава. Работим в цялата страна с ясни срокове, професионално оборудване и гарантирано качество. Получаваш пълна прозрачност за цена, срок и обем, без скрити разходи. И най-важното, бетон, който няма нужда да преправяш след 6 месеца. Работим както за частни дворове и тераси, така и за бизнеси, халета и рампи. Обади се на този номер или пиши на този имейл. Николов Бетон, защото когато основата е здрава, всичко върху нея има стойност.